Здравейте, аз съм Мир от Готвене за начинаещи и днес ви показвам домашен течен шоколад като от едно време. Тъй като аз съм доста млад и не си спомням тази рецепта, защото майка ми не я е приготвила, може би по-възрастите обаче се сещате за какво говоря, а именно за този домашен течен шоколад, който се приготвя с сухо мляко и се избива, за да се аерира леко. Тъй като, както казах, аз нямам спомени от тази рецепта, съм я взел от майката на моята приятелка, така че се надявам да се доближа до това, което вие си спомняте като вкус. И ако си я приготвите, моля ви оставете по един коментар отдолу на клипа, дали се е получило както трябва. Хубавото е, че ако не обичате много сладко, може да си коригирате, може да си добавяте като вкусяване каквото си искате по ваш вкус, докато когато си купите от магазина готов шоколад, имам предвид лешниковите пасти, които продават за течен шоколад, пълни с палмово масло и така нататък, нямате избор, т.е. той има един вкус. Докато тук може да си добавите портокалова кора, ванилия, може да си добавите дори алкохол, ако желаете, кокосови стърготини или пък някакви ядки, лешници, бадеми, фъстъци, каквото ви е на душата. Нека да преминем към приготвянето, то е доста бързо и сега ще го видите. Необходимите продукти за домашния течен шоколад са сухо мляко, което може да намерите в големи разфасовки по 500 грама в Kaufland примерно, струва около 5 лева, не е много скъпо, като в случая за една доза използвам половината, т.е. 250 грама. Масло, едно малко пакетче или половин голямо, т.е. 125 грама, 30 грама какао и 90-100 грама захар, като оригиналната рецепта е с 120 грама захар, но за мен става адски сладко и затова съм е намалил малко до 90 грама, просто да го имате в предвид, ако обичате много сладко, може да се сложите и пълните 120 грама. Като тук съм си приготвил и малко лещикова паста или тахан, защото имам вкъщи и прибавя един допълнителен вкус на ядка, който е много приятен. Може да използвате естествено бадемов или фъстъчен, какъвто ви се намира, ако имате, или пък може просто да смелите ядки и да ги добавите на парченца, за да се усещат. И в касеролата съм си приготвил вода, като може да се използва и прясно мляко, но за мен вкусът е достатъчно добър и с вода, така иначе имаме сухо мляко. За приготвянето едно важно нещо е, че ако смесите сухото мляко с горещите съставки, веднага става на буци, буквално както нището, ако се сещате, или брашно. Затова важно тук е, след като заври сместа от водата, маслото и захарта, както може да сложим и лещиковата паста вътре, е да я охладим до температура, в която може да си пъхнете пръста, т.е. горе-долу около телесната температура, и след това да смесим и се избива цялата смес с миксер. Какаото и сухото мляко ще пресея заедно в подходящ съд, в който после може направо да се бие с миксера. Това беше нещо важно, което исках да спомена. Друго важно е, че от тази доза излизат горе-долу 6 такива чашки или купички, като това за мен е доста голяма порция, не бих могъл да я изям сам. Имайте напред, че не е задължително да ги наливате по такива, може да я налейте в една голяма купа и просто когато ви потреба да си вадите от нея. Но ако искате пък да го направите като десерт за гости, може да използвате и някакви по-малки, тъй като е наистина доста сладко и силно като вкус. Приготвянето е доста лесно. В купата с водата, в касеролата с водата си прибавям и маслото, както и захарта. Директно тук ще сложа и лещиковата паста, за да може по-лесно да се разтвори. Това отива на котлона, завира и го дърпам докато се охлади, след което ще продължим с избиването. След като маслото и лещиковата паста са се разтворили добре, изчаквам 30 секунди докато заври сместа и я дърпам от котлона. Оставям така докато смъкне температурата. Както казах, в подходящ съд, в който после да може да избием сместа, пресявам сухото мляко и какаото. След като вече сместа ми се е охладила до телесна температура, дори малко по-хладка, ще я разбърквам добре и я прибавям към сухото мляко и какаото, след което започвам избиването с миксера.
След около 6-7 минутки разбиване, сместа вече е идеално гладка, аерирана е. Дългото избиване няма за цел толкова да разбие бучките, ако са се образували такива, колкото да вкара въздух, което олекотява самата смес и става по-приятен за ядене самият шоколад. Вече е готов за наливане. Както ви казах, единият вариант е да си го налеете в подходящи купички. Или пък, ако няма да го давате за гости, а ще си го хапвате вие, може да си го напълните и в подходяща кутия с капак, за да може да го приберете в хладилника. В момента е доста течен, но не забравяйте, че вътре има доста масло и след като го приберем, след около 6-7 часа престой на студено, той ще се стегне доста, като дори моят съвет е преди хапване да го изваждате поне половин час по-рано на стайна температура, за да може леко да отпусне, става по-приятен. То, кутийката си има капак, а тези купички ще ги полирам, за да не поемат аромати от хладилника. Така е готовият шоколад, прибирам в хладилника и ще е готов за консумация, когато се постегне след няколко часа. След няколко часа шоколадът вече се е стегнал. Както ви казах, когато го държите на стайна температура, става доста по-мек, по-приятен за хапване, но може да го ядете директно от хладилника. За декорацийка, ако ще се яде така директно като десертче, може да се поръстят отгоре натушени ядки или карамелизирани такива. В случая аз имам просто малко натушени изпечени пъстъци, към които, за да стане малко все пак по-свежо, може да се прибави малко настъргана портокалова или друга цитрусова кора. Както ви казах, може да сложите и в самата смес вътре овкусяване допълнително по ваш вкус, може дори и кокосови стърготини или нещо друго. За случая портокала с шоколада за мен е доста добра комбинация. Като сега е и най-сладкият момент, дегустацията. Да опитаме. Ще се опитам да покажа каква му е текстурата отвътре. Виждате колко е мек и приятен. Надявам се да фокусира добре. Въпреки че намалих захарта, пак е доста сладко, но все пак е десерт. Когато има и ядки и някаква дъвкателност допълнителна, наистина е доста приятно. Това беше всичко за днес, надявам се клипът да ви е харесал и да ви е бил полезен, ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и може да харесате също Facebook и Instagram страницата, в които от време на време качвам някакви по-различни снимки или пък статии.